Най-накрая ви открих. Все още има живот във вас. Каза, кой си приятел отвора черепа? Тук съм за да отмъсти за смъртта на брат си. Но ще ми трябва вашата помощ. Как мога да се доверя на човек, който крие лицето си? Той казва истината. Той не е ли зъл? Няма нужда от излишни битки. Усещам чуждо присъствие в тялото на човека с маската. Всъщност Матрица мен винаги е бил злодеят. Брат ми се опита да го спре, но уви не успя. И сега ще трябва да довърша неговото дело. Ще си поти за това, предател. Как ще го спрем? Следния път се провалихме. Това е риск, който бих да. Вярвам, че заедно. Оставим да го победим. Казват, че времето изцелява всички рани. Но никога не ти казват за белезите, които оставя зад себе си. Брат ми беше повече от кръв. Той беше единствено от семейство, което имах в този студен, безмилостен свят. Всеки удар, всяка капка пот, това е обещание. Обещание към себе си и към него. Няма да почивам, докато не отмъстя за неговата смърт. Кажи ми, какво си направим, мастер на игрите? Нека видим твоята магия.
Много добра техника имаш, мастъре. Моята магия идва от дълбините. Няма да ти стигне, за да победиш моите бойни умения. Ще видим ти, само има да се подхлъзнаш. Гледай да не ти свърши маната. Браво, момчета! Готови сте да се бием с матрицаме. Онези двамата изсушиха Хакрайтър. Единственият начин да го презаредя е на свещения дъб. Мястото на земята, от което изтича енергия от измерението Байла. Но знам, че Божидар и онези загубеняци ще ме чакат там. Какъв е планът за действие? Не можем просто да се нахвърнем един по един. Прави сте. Този път ти е нужна стратегия, която обединява силата и на трима ни. Но за да го победим, първо ще го примамя към вас. Той все пак се мисли, че сте мъртви. Така, ще го фанем на тясно. А как ще го намерим? Знам на къде ще се напъти скоро. Енергията на мечът му не е безкрайна. Той ще трябва да го зареди. А единственото място, на което може да го направи, е свещеният дъб. Ще не го нападнем там, преди да е заредил меча си. Ха! Ще ни е твърде лесно да победим злодей без оръжие. Нещо не е както трябва. Усещам чуждо присъствие около мен. Скоро ще настъпи време за битка. Ще разсека всеки враг по пътя на сребърното ти острие. Можем да го спрем да подрежда меча си. Да изстрелям магия по същения дъб. Не дей. Атака от такъв калибър може да предизвика огромен стрип или черна дупка. Готов е, тръгва. Сега е моментът да го проследиш. Ние ще очакваме твоят знак. Добре. Дали не се усети? По-предпазлив, отколкото очаквах. Значи ти си зад всичко това, Крумов. Забелязал ме. Сега е моят шанс. Къде изчезна? Трябва да предупредя Crimson Mage Kun и Cool Gaming Master. Трябваше да сте мъртви. Но той се намеси. Кой е той? Крумов! Как знаеш за него?
момента на смъртта си Крум Божидар спомена за неговият брат, който ще се опита да ми отмъсти. Той не е единствен. Хайде, матрица, мен. Очаквах да си по-кораб. Няма си на представа, Крумо. Да те победя, ще е като да надбягам инвалид. Няма да стане един по един. Трябва да се обединим. Вземете мечта. Това няма да стане, Крумов. Вие не сте на моето ниво. Това не е начинът да промениш света. Големите промени изискват най-трудните решения. Мечът е замръсил душата си. На малка цена да постигна целта си. Все още сте слаби, както преди. Във всяка добра история умира герой. Това е краят на твоята.